Здравейте, YouTube, аз съм Наро MC и днеска правя първи епизод на раздаване на игри или giveaways. Не знам как ще го кръстя точно епизода. Giveaways Weekly, нещо такова. Защото какво ще се прави в тази поредица, ако някои хора не са гледали раздаването ми на игри? Това означава, че в нея ще раздавам игри, да. Което ще става всяка седмица или на 2 седмици. Това все още не съм го измислил. По едно време го правих всяка седмица, примерно всеки четвъртък и качвам по един клип и раздавам някаква игра. По едно време пък го правих на 2 седмици. Те различно, не знам, ще го измислям как ще го правя, но на една-2 седмици ще раздавам по една игра. Изискванията към вас не са трудни, просто трябва да се абонирате за мене и да напишете един коментар, и така влизате сега прямо в това е клипа, дето го гледате сега, тук влизате и пишете един коментар, запис 1. Следващия след него пише запис 2. После, който е вече 100, пише запис 100. И аз така ще мога в сайта random.org да вляза и да напиша от 1 до 100 и да пусна и да изтегля един рандом човек, който ще спечели играта. Игрите не ги казвам какви са, просто зависи. Колко харесване има, ама горе-долу порядъка на... Не знам, ясно. Но някой път давам хубави игри, някой път давам не чак толкова хубави, някой път давам скъпи, някой път не чак толкова скъпи, а пък друг път раздавам не по една игра. Раздавал съм по 3-4 игри и повече. Стига да има много записали се. Единствените условия са да напишете коментар с вашия номер, или по-точно запис 1, запис 300, запис 0 и така нататък. Да харесате клипа и да се абонирате за мен. Защото ще проверя колкото хора са се записали, толкова харесвания трябва да има клипа, може и повече да харесвания да има. И ще проверявам дали са се абонирали за мен, което може да се гледа. И горе-долу това е в този епизод, което мога да ви кажа. В следващия епизод вече ще вляза, ще видя клипа, ще кажа коя игра ще раздам. И после ще изтегля победителя и победителя ще спечели играта. Ако не се свържи с мене, ще я дам на резерва, както би подобавал, ще изтегля 2 резерви. И да, това общо взето. Надявам се поредицата да ви хареса, все още не съм измислил име. Преди си го правих, реших и пак да си го правя. Просто ми харесва да раздавам игри. И да. Записвайте се, абонирайте се за мен, харесвайте клипа и ще имате шанс да спечелите някаква игра, която е изненада. Това е от мен. Очаквайте скоро други клипове.